Въпреки трайно минусовите температури, стопаните в овощарския сектор изпращат ледения януари с добри новини. Тази година дръвчетата са в добро състояние. Докато през 2016-та масово бяха поразени прасковите и кайсиите в Русенско и Силистренско. Овощарите в региона отчетоха огромни щети заради топлия декември през 2015-та и рязкото застудяване в началото на миналата година. Започна доста лошо с зимните измръзвания. За съжаление, след едно такова зимно измръзване, разходите за следващия сезон са същите, както при една нормална реколта, понеже градината трябва да се опази, за да може да заложи плодна пъпка за следващата година. Така че средствата са, нали, много ограничени. След това дойдоха пролетните слони, които също нанесоха доста поражения. Ранното затопляне на времето, вегетацията на растенията тръгна, цъфнаха кайсиите, появиха се слони, унищожиха друга част от реколтата. Да не говорим за лятото, когато имаше доста градушки в нашите региони. Има една държавна помощ за напълно пропаднали площи, която е толкова нищожна сума, че дори не си заслужава да кандидатстваш по нея, тъй като самата процедура е дълга, идва комисия, която проверява, и за съжаление тая комисия, ако в тая градина намери 5 плода, които фактически не са измръзнали 5 плода, това не означава, че градината ти е 100% пропаднала. Така това е един доста труден административен апарат, с който трябва да се преборим, но в крайна сметка тая помощ не си заслужава при овощните да се използва. Тази зима времето е по-благоприятно за овощарите, тъй като няма резки температурни промени. Затова стопаните се надяват на добра реколта през лятото. Какви ще бъдат температурите през февруари и март също е от значение, а именно да не се затопли рязко, както се случи през 2016-та. Силно се надяваме това да е последния толкова студен период. За радост, прогнозата е, че до средата на февруари времето ще задържи достатъчно хладно, с минусови нощни температури и с минимални плюсови дневни температури, което е много благоприятно за овощните. Те ще останат в зимния си покой и ще тръгнат развитието си в един подходящ момент, края на февруари, началото на март, което предполага, че при едно добро развитие на времето няма да имаме проблеми с пролетните слони. А за по-малките стопани щетите по овошките, като миналогодишните, означават почти сигурен фалит. Причината – направените разходи нямат възвръщаемост. В нашия съюз членуват такива хора, които се надяват да изкарат средства от този бизнес, за да могат да преживяват цяла година, и по-малки производители, които са с по 20 на декара, да, това нещо може да ги откаже и те да се пренасочат към нещо друго, защото при една такава лоша година те просто няма как да оцелеят. По-големите производители, те балансират с няколко култури, разпределят риска, така че при тях дори да има една такава година, от която две от културите да измръзнат или да се случи нещо друго, компенсират частично от трета култура, примерно. И така продължават напред, въпреки че годината е тежка, въпреки че финансовото състояние при тях не е добро, те продължават напред, понеже овощарството е една огромна инвестиция, която за създаването на една овощна градина, за отглеждането и до момента, когато тя започне да плододава, отнема време минимум 3 години до 5 години. И така не може с лека ръка един овощар, който се е трудил толкова много, да го изхвърли това нещо и да се откаже. Затова за предстоящия преход между сезоните овощарите се надяват на благоприятни климатични условия. Само така ще могат да очакват добри резултати през тази стопанска година. Разбира се, не по-малко важно ще е и какво време ще поднесе пролетно-летният период. Николай Колев ясно се спомня неблагоприятните условия, на които са били изложени плодовете през миналата стопанска година. При ябълките резултатът от атмосферните влияния през лятото се оказа лош. Като осреднено реколтата от ябълките беше добра, наистина, защото презимуваха добре, но пък качеството беше много лошо, понеже имаше страхотни дъждове през май месец,
които бяха почти непрестанни, валеше почти всеки ден. Това нещо е много добро, много подходящ период за развитие на гъбните болести. Развиха се доста гъбни болести, въпреки непрестанното третиране срещу тях. И това нарушава силно качеството на реколтата, което означава, че тя директно отива за преработка. За съжаление, цената на ябълката за преработка е изключително ниска. Тази година тя беше 6 евроцента. Проблем от години е и цената на българския плод в търговската мрежа. Николай Колев обаче твърди, че в никакъв случай не може да се говори за дъмпингови цени заради вноса от чужбина. И по-конкретно от Полша, когато става въпрос за ябълките. Все още има по складовете, по-големите складове българска ябълка. Цените на ябълката те са европейски, за съжаление, за наше съжаление. Полша е един много голям производител на ябълка. И те в момента, в който те започнат да берат и да предлагат тяхната ябълка, която става малко по-късно от нашата, цената се застопорява на едно ниво. Цената не е дъмпингова, смея да твърдя, че тя е примерно за поляците това е нормална цена. В България на българска борса полска ябълка се продава на около 60-70 стотинки с транспорт, всичко директно. Директна продажба на търговец. Българският производител също може да продава на тая цена. Въпросът е да успее да постигне такива добиви, които постигат и поляците. Поляците, за съжаление, са така малко по-напред в производството на ябълки, отколкото масовите градини в България и успяват да постигнат едни много високи добиви, които са примерно над 5 тона от декар. Тук нашите градини, които имаме, са малко така с една идея по-екстензивни и добивите са между 3 и 5 тона. Колкото до ниските зимни температури при ябълката, тя, както и останалите семкови овошки, са сред най-устойчивите. Затова и за собствената си градина Николай Колев залага по-добри добиви и качество на плода през 2017-та именно от тях. Ами на зимните измръзвания най-устойчиви са семковите. Това са ябълка, круша, дюля. Те са най-устойчиви на зимни измръзвания. Тяхната плодна пъпка измръзва под минус 26 градуса. Доколкото едни костилкови, като праскова, като кайсия, при тях измръзването започва от минус 19 градуса и при едни температури под минус 19 вече започваме да броим щетите. За голяма наша радост тази година температурите тази зима 2016-2017 не паднаха под минус 19 градуса, застопориха се към минус 18 в нашия регион и силно се надяваме да няма поражения от измръзване. Каква 2017 година очаквате от към качество, от към количество и на коя овошка така залагате лично вие като овощар също, че ще се представи най-добре? Ами все още бърде рано да се каже. Преди малко споменахме, че зимата за момента е добра, няма твърде ниски температури, надяваме се и пролетта да е така. И живот и здраве, с малко късмет да имаме наистина тая година да е добра реколтата. Аз лично в моето стопанство отглеждам ябълка, круша и праскова и както тази, така и всяка друга година залагам на крушата, понеже ми е любим плод. Предпочитам да го отглеждам, така харесвам и да се занимавам с круша, така че надявам се да има добра реколта и от него. Ами миналата година имах доста ниски добиви от крушата, защото точно заради зимното измръзване, въпреки че тя не е чувствителна, при мен имах около 40% измръзване точно от зимните студове. Освен това, както казах, и лошата пролет дъждовна наруши качеството на продукцията, което също намалява добива. Така че добивите наистина бяха доста ниски предходната година. Надявам се тая година да се компенсират нещата. В края на миналата седмица в Русенската спортна зала Съюзът на дунавските овощари направи и традиционното си годишно отчетно изборно събрание. На него бяха засегнати както добрите постижения през 2016-та, така и нерешените проблеми на бранша, които и днес са на дневен ред. Сред тях са активната комуникация с изпълнителната власт, както и с законодателната, онлайн система за еднодневните трудови договори, която все още не е факт, но пък Съюзът имал уверение, че до началото на активния овощарски сезон ще заработи. Сред неизпълнените цели е и създаването на перспективен списък на сортовете. От сдружението обаче подчертаха, че работят активно по този въпрос. Освен отчет за дейността, овощарите имаха възможност да посетят и специализирано изложение. В него участие взеха както фирми от бранша,
така и партньорски организации, като банкови, кредитни и застрахователни институции. За много стопаните срещата с тях беше съвсем навременна, тъй като получиха адекватни консултации преди началото на активната стопанска година.